Управляващите предлагат поредната имитация на борба с корупцията за отчет пред предстоящия мониторингов доклад. Защо имитация? Тяхното предложение е орган, който събира информация, констатира административни нарушения и издава предписания. Техният орган не е предвиден да се бори с престъпления. Там не е предвидено да се борят с корупционни престъпления. Опитват се в последните дни по различни начини да ни внушават, че трябва да направим общ законопроект с ГЕРБ, да вземем от двата най-доброто, да се обединим и в името на България да спрат политическите дрязги и веднъж завинаги да решим проблема с корупцията. Ще го направим при три условия. Първото е този орган да се занимава с разследване, а не с констатации. Тоест, истинско събиране на доказателства. Този орган да се занимава с престъпления, корупционни по високите етажи на властта, а не с констатиране на административни нарушения. И този орган да има председател, назначен от президента на република. Това е принципен въпрос. Ние не правим закон за едно правителство и за един президент. Ние сме сериозна партия и предлагаме трайно законодателство. Днес правителството е на Бойко Борисов, утре ще е наше. Законът е принципен и не може изпълнителната власт да си назначава председателя на органа, който ще ги контролира, и председателя да предлага членовете на органа, които ще ги контролира. Този, който краде от 4 тона суджук до няколко милиона в НДК, ще си назначава хората, които ще го контролират. Къде е принципа в това?